Днес за нас е изключително важен ден, вълнуващ също така. Имаме честа да открием първия етап на Парк Макс Ретейл Парк, проект, в който вложихме много усилия, време и нашите сърца. Нашата цел беше ясна – да създадем пространство, което не само предоставя разнообразие от стоки и услуги, но обединява хората. Това е място, което е модерно, удобно и отговаря на нуждите на всяко семейство. С откриването на Техномаркет и Лидъл днес, както и с следващите обекти, които предстоят да открият врати, а това са Procreate Bank, Торти Нико, аптеки ABC Pharmacy и оптеки Види, както и други, Парк Макс вече започва да се утвърждава като ключова точка за жителите на Пловдив и региона. Но това е само началото. През 2025 година предстои да открием втория етап на проекта, в който ще отворят нови търговски обекти, ще има допълнително услуги и атракции. Част от обектите, които ще отворят в етап 2, са спортните брандове, както каза преди малко водещия, Sport Vision, Nike, Under Armour, магазини Kik, Pepco, Teddy. Ще има голям фитнес, Waste Gym, както и детски център с ресторант Тон Бомбон. С тези нови обекти Парк Макс ще се превърне не просто в ретейл парк, а в модерен център, който обединява пазаруване, спорт, забавление и социално общуване на едно място. Искрено да благодаря на всички, които направиха този проект възможен, на инвеститорите, нашите партньори, екипа, местната общност и не на последно място на наемателите, които повярваха в него. С увереност мога да кажа, че Парк Макс Ретейл Парк ще се превърне в гордост за нашия град и ще носи удобство и радост на всички негови посетители. Очакваме ви тук, за да усетите разликата. Благодаря ви!